Добър ден на казанлъшките медии и част от старозагорските. Уважаеми журналисти, информацията за изборите вече е ясна на национално ниво. Вероятно ви интересуват резултатите от местния вод, тъй като се оказа, че тази година поради изборния кодекс и начина на гласуване община Казанлък не обработва резултати, няма такава информация. Ние като политическа партия сме направили, както винаги правим, организация за това да съберем информация от всички секции. В момента председателя на предизборния щаб ще ви даде информация от обработени протоколи от 87-те секции в община Казанлък. Преди това искам да ви кажа с няколко думи, че като председател на политическа партия ГЕРБ в Казанлък се занимавах изключително малко или почти не се занимавах с предизборната кампания, тъй като ангажиментите ми наистина са много по отношение и на майските дейности, които имаме по празника на розата, по строителната програма на общината. Но за мен кампанията и като кмет, и като лидер на ГЕРБ в Казанлък премина изключително спокойно, а резултатите са повече от удовлетворителни. Затова е редно най-напред да благодаря на председателя на предизборния щаб в лицето на народния представител Ксения Тилева и на нейния съпредседател, организационния секретар на партията и общински съветник, заместник-председател на Общинския съвет Нено Влайков. Поздравявам целия щаб и неговата организационна структура. Един изключително сплотен екип, за който мога да кажа, че е сформиран на принципа млади хора, изключително лоялни и активни спрямо идеята и политиката на политическа партия ГЕРБ и в същото време сериозни казанлъчани, които гледат на своите занимания чисто политически, много отговорно, много принципно и професионално. Искам да благодаря на всички граждани на общината, че излязаха да гласуват. Притесненията, че в Казанлък изборната активност е ниска, се опроверга. 33,15 избирателна активност за община Казанлък е добра избирателна активност за европейски избори. Искам да благодаря на членовете на политическа партия ГЕРБ, които дадоха убедителната си подкрепа за нас, както и на нашите симпатизанти. И на всички граждани, още веднъж казвам, на община Казанлък, които дадоха своя вод за европейските избори. Ще отбележа, преди да дам думата за точен анализ на председателя на щаба, единствено това, че политическа партия ГЕРБ в Казанлък има почти двойна победа спрямо резултатите на Българската социалистическа партия или Коалиция за България. Убедителна победа в града и още по-убедителна в селата, за което наистина още веднъж благодаря на щаба. Споделяй. Здравейте, уважаеми колеги! Имам удоволствието и добрата възможност да споделя с вас информацията, която имаме вече при 100% обработени данни от всички секционни избирателни комисии в Казанлък. При 33,15 избирателна активност в Казанлък е ясно, че категоричният победител при тези избори е политическа партия ГЕРБ с 35,5% от гласовете подадени за нея. След ГЕРБ на второ място с 19,85% от гласовете се нарежда БСП. България без цензура е трета политическа сила с 12,85% от гласовете. Четвърта политическа сила е Движението за права и свободи с 5,18%, но всъщност процентите
ни дават основания да направим анализ за това какво се е случило в нашите секции и как е протекла тази предизборна кампания. Няколко основни извода можем да направим при преценката на резултатите. Категорично всички секции на територията на град Казанлък убедително с значителна преднина печели политическа партия ГЕРБ. 3528 гласа повече получава ГЕРБ в община Казанлък, като общия брой на гласовете, разпределени по политически партии, е следния: 7642 гласа за ГЕРБ, 4114 гласа за БСП, 3003 гласа за ДПС и 2767 гласа за България без цензура. Има някаква разлика, имаме грешка в подреждането на ББЦ и ДПС като резултати, това ще го коригираме после, но това са данните, истинските, тези, които ви казвам в момента, като брой гласове и проценти при разпределението. ДПС резултат е 13,8, а не 5%. Да, 13,8%. Тоест трета политическа сила. Има нещо, което, преглеждайки резултатите от тези избори, ни направи особено впечатление. Това са резултатите в двете секции, в които приоритетно гласуват жителите от ромската махла. Там за Движението за права и свободи са гласували в едната секция 132 човека, в другата секция 206 човека. За БСП в едната секция са гласували 16 човека, в другата 45 човека. За България без цензура в едната секция 42, в другата 59. За ГЕРБ са гласували в едната секция 2 човека, в другата секция 1. Вярвам, че е абсолютно... Какво се е случило? Да, ясно на всички какво точно се е случило в тази секция. Тези резултати всъщност са показателните за това, за което ние всички говорихме, много се съмнявахме, че ще съпровожда почти цялата ни кампания, т.е. въздействието на купения вод. Но в крайна сметка се оказва, че мъдростта на хората не даде възможност този купен вод да промени основно резултатите от тези избори, за което аз също искам да благодаря на всички хора, които излязоха и гласуваха. Особено да благодаря на тези, които гласуваха за ГЕРБ. И преди всичко да благодаря и на хората, които живеят в селата на община Казанлък, населените места и в град Крън, за това, че и там ГЕРБ убедително води при преброяването на гласовете. Две са населените места, в които само БСП е с малка преднина при нас, но това са населени места с малък брой избиратели, Голямо Дряново и Средногорово. Там БСП има малка преднина пред нас, разбираемо е, и това обаче няма да ни откаже да продължаваме още по-упорито да работим при изграждането на структурите си в тези населени места. Категорично град Казанлък подкрепя политическа партия ГЕРБ, като 39,85% от жителите на града подкрепят политическа партия ГЕРБ. Данните, които ви дадох преди малко с това, че ДПС е четвърта политическа сила, всъщност отразяват вота само в градските секции. В градските секции за ГЕРБ са 39,85% от гласовете, за БСП са 19,85% от гласовете. Айде пак да повторя, че нещо се объркахме. Последно за Казанлък 31,85%. Не, за Казанлък, град Казанлък, да, градските секции. Да. 39,85%. А това 31,85%? Това е резултата за община Казанлък. За община Казанлък
Политическа партия ГЕРБ 30,5%. Ама преди това пък ни казахте и други данни. 35%. Да, е за община Казанлък. Казваш, 35,5 е 35,5. Да, е резултата на ГЕРБ в община Казанлък. А 39,85 е за Казанлък. Само за градските секции резултатите сега ще ви ги споделя. Пак можем да направим анализ и от това къде как е гласувано. За град Казанлък, само за града. За ГЕРБ са гласували почти 40% от жителите. За БСП 19,85%. За ДПС 5,18%. За Атака 2,82%. За България без цензура 12,85%. За Реформаторския блок 5,37%. За АБВ 3,92% и 10,15% са гласували за други политически сили. Това са данните, които сме обработили в момента. И пак казвам, за нас изводите са ясни и категорични. Дават ни основания за много последващи анализи и трасират следващите ни действия, за да знаем в каква посока да подготвяме и следващите избори, най-вероятно предсрочни парламентарни и съответно още от днес започваме, а не сме изпирали да работиме за предстоящите местни избори. Още малко за кампанията, която направихме в Казанлък, или по-скоро я направи щаба. Щаба на политическа партия ГЕРБ в Казанлък се съсредоточи върху няколко инициативи, които, както и управлението на ГЕРБ през последните 2 години и половина, са насочени специално към гражданите. Ние нямаме популистки начинания, нито популистки обещания. Действията ни са конкретни, ясни, фактически измерими и могат да се докоснат от хората. Затова смятам, това е основната причина да дадат вота си и одобрението си на тази партия. Гражданите е това, че те наистина виждат и докосват постиженията, които се правят. Те в самата кампания за общината, за младежите и за спортуващите хора в Казанлък ще остане спортната площадка, която те направиха, все още довършват, волейболна и баскетболна, която е продължение на първата спортна площадка с фитнес уреди на открито, изцяло с техния доброволен труд, изцяло с много амбиция и много желание от тяхна страна да създават нещо, което да остава след тях. Мероприятията с концертите, които направихме в началото и в края на кампанията, видяхте, че не изискваха по никакъв начин някакви контролирани, водени покани към хората. Бяха отворени. Първия път, когато започнахме кампанията, имахте виждане, залата в културния дом беше препълнена и то само с млади хора. Това беше една инициатива към 18-годишните, към абитуриентите, които за първи път ще имат правото да гласуват и те се отзоваха. Голямата си част, залата беше пълна с такива младежи. А в края на кампанията, когато и водача на листата на ГЕРБ беше в Казанлък и председателя на предизборния щаб, видяхте, че центъра се изпълни с хора, които никой по никакъв начин не беше принудил, които доброволно дойдоха и бяха много усмихнати и щастливи от срещата си с ръководството на политическа партия ГЕРБ. Всичко това показва, че може би ще взема едно изречение от председателя на щаба, който непрекъснато повтаряше по време на цялата кампания: каквото посееш, това ще поженеш. Това показва кампанията на ГЕРБ и управлението на ГЕРБ и всички политики, които водим. Когато сме добронамерени, обърнати към хората и създаваме за тях, те се отплащат без да ги принуждаваме, без да ги озлобяваме и без да ги превръщаме в хора, които се страхуват. Нека наистина вота, който дадоха
всички казанлъчани, да е ясно, че дадоха с пълното съзнание за оценка на стореното в този град и в тази община. Господин Влайков, с няколко думи. Аз ще се възползвам от случая да благодаря на медиите, на вас, за това, че създадохте един така относителен комфорт за изява на всички политически сили, включително на нашата партия. Имам да кажа само следното нещо. Ние победихме, защото създадохме условия, в които както общинската администрация, така и общинския съвет работят за този град. Работят за хората в него. И това е видно от всички вас. Не може да се отрече. Убеден съм, че вота на казанлъчани в този смисъл отразява и тяхното отношение към нашата работа. Аз лично се радвам, че хората не оцениха труда. Защото за нас, за мен специално, това е най-високата оценка. Хората в нашия град и в общината разбраха, че ние работим честно в техния интерес. Само едно нещо искам да подчертая. Тук няколко неща в общината се свършиха със съдействието на Общинския съвет или на общинските съветници от политическа партия ГЕРБ, разбира се и на останалите, в неща, които не са се случили много години. Едно от тях е зариването на дупката в центъра на града. Той изискваше само организационни усилия от страна на администрацията и няколко решения на Общинския съвет. Но това се случи. След като тя 30 години или повече, почти 40, никой не се зае да положи тези усилия. За първи път в този мандат на управление на ГЕРБ в община Казанлък средствата за асфалтиране на улиците бяха разпределени 50-50. 50% за населените места и 50% за градската инфраструктура. Като имате предвид това, че миничко като че ли повече бяха за населените места, които го заслужиха. Смятам, че хората в тези населени места оцениха ето такива простички факти. Като пречиствателната станция, като розариума, като тюлбето, като нещата, които се виждат, се стоят. Така че лозунга на ГЕРБ "Градим България" от миналите избори, ние го продължаваме. А пък от друга страна, ние считаме, че наистина нямаме повече време за говори. И това, което каза председател на щаба Ксения Тилева, е за предсрочните избори трябва да се случи според мен също. Благодаря. Първо, честито за победата. Искам да ви попитам, не смятате ли, че тези избори бяха едно пълно копие на националните в Казанлък? Същото противопоставяне между БСП, в лицето на господин Самарски и вас. Същите методи на работа, същия подход, същите резултати, дори в някои отношения по-добре. Смятате ли, че тази среда, както каза вашия лидер, да е благодарен, че Станишев е лидер на ПЕС и на БСП, вие ще сте благодарни Васил Самарски да продължава да бъде лидер на БСП, за да може да го побеждават и в следващите избори? Има много вярно в това, че опорните точки се дават на национално ниво и се повтарят пунктуално на местно ниво. Това го видяхме в тази кампания, която започна от декември миналата година в Казанлък, започна и от миналата година спрямо политическа партия ГЕРБ. Вярно е, че кампанията, която се предприе от страна на БСП и в лицето на областния лидер на БСП тук в Казанлък, е кампания на злобата, негативизма, лъжата, манипулацията, оплюването. Но
но такава наистина е опорната точка зададена от неговите национални лидери. Що се отнася до това дали ние предпочитаме Васил Самарски да бъде председател на БСП, пожелавам му наистина дълги години да ръководи партията на местно ниво, на областно ниво, на национално, защото много лесно се разгадават политиките и ходовете, чисто политическите на господин Самарски. Той просто за 16 години в Общинския съвет не се е научил на нищо ново. За мен е сигурно, че няма и да се научи. Поне след тази кампания се правя този извод. Защото в политиката не е нужно да се измерваш. В политиката трябва да имаш достоинството, морала, честта да застанеш срещу своя опонент. За разлика от господин Станишев, който противопостави на Бойко Борисов Мая Манолова, тук на местно ниво господин Самарски противопостави своята сестра. Аз искам да им благодаря. Медийната кампания, която направи фамилия Самарски и медийната група Самарски, работи единствено и само в подкрепа на кмета на община Казанлък и на политическа партия ГЕРБ. Това е най-сполучливата кампания, за която не съм платила нито една стотинка. Затова останаха средства и да ви почерпям. Благодаря. Въпроси? Други има? Вие коментирахте анализите за ромските махали. Смятате ли, че на територията на цялата община и нека говорим за общината, имало сериозен контролиран вод? Какви са вашите коментари? Вие само ги казахте, но... Не можем да кажем какво означава контролиран вод, въпреки че от много от избирателните секции имахме информация за това, че се водят хора до изборните секции, за това, че се води агитация на майчин език за някои от лицата, но така или иначе резултатите, които виждаме, показват, че при този брой избиратели, на които могат да разчитат партиите, които разчитат да купят глас, резултатите не могат да бъдат по-различни, защото тази крайна бройка хора, които биха се съгласили да си подадат гласа, друг резултат не може да има. Дали те ще вземат пари от 3 политически партии, те винаги могат да пуснат само един глас. И е ясно всъщност кой е бил по-страшният и за кого са преценили, че трябва да го направят. Имахме информация за това какво се случва, но пак казвам, ние като щаб приемахме информацията и се опитвахме да реагираме, но е факт, че полицията по никакъв начин не установи нищо от това, което ние сме забелязали. Дори това, всъщност аз знам, че снощи в ромската махала е ходила полиция по сигнал, колкото знам от ваши хора, защото там е бил господин Самарски и сестра му. Има ли такова нещо? Има такова нещо, но няма реакция. Да. Тоест, полицията е ходила, няма реакция, т.е. видели са там и толкова. Да, били са. Ние поне да нас не ни е известна каква е последващата реакция на полицията. Откровено ще ви кажа, че даже и не се интересуваме, че толкова много. Каква е точно. На нас не беше известно. Преди вота се извършиха редица размествания, включително на много дребни началници в полицията. Тук ли? Тук, да. Сериозно? Тилева Божинич беше изведена от Павел Баня и на него място беше назначено на мало момче. А къде работи сега Тилева? Сега е тук в Казанлък. Това колко време преди вота е станало? Преди месец. Това не е толкова важно, важно е нещо различно. Че заради това, че хората, които осъзнаха необходимостта да излязат и да дадат гласа си, купения лот не можа да промени изборните резултати.
И искрено се надявам хората, които дадоха пари на вятъра, защото това наистина са пари дадени на вятъра, ако са решили да си напазаруват по този начин гласове, ще насочат усилията си и средствата си по друг начин при следващите избори. Явно вече тази практика с купуването на гласове не носи очаквания резултат. Същото нещо наблюдаваме във всичките секции, там където предполагаме, че може би България без цензура, тук там е ДПС и тук там е БСП, има такъв паритет при разпределението. Пак казвам, при краен брой гласоподаватели да извършат тази услуга, не може резултата да бъде коренно различен. Гледайте това нещо. Ще видите, че България без цензура има навсякъде, във всички секции, 32, 39, 37, 17, 33, 30, 45, 27, 28, 22, 45, 29, няма по един-два, такива няма. Навсякъде са между 20 и няколко до към 40 няколко. Навсякъде са така. Много малки изключения. А профилите няма как да ги направи. Това нещо няма начин да не направи впечатление. Това нещо, ако искате, нашите момичета ще ви подготвят по едно копие и ще получите. Това в селата същата ли е ситуацията? Почти. Не е проблем. Да го получите. Аз ви ги изреждам всичките. Навсякъде е така. 38 милиона трябваше да е похарчени някак. Сега не казвам нищо по този въпрос, какво пари са похарчени, но прави впечатление това, че навсякъде са еднакви гласовете, почти еднакви. Което навява на мисълта, че няколко души са били ангажирани с този процес да заведат по няколко, определен брой хора. по 10, по 15 или по Не, че един не човек. познаваме този механизъм, но въпросът е защо беше необходимо. И какъв е резултатът, който аз мятам, че този резултат не е категоричен такъв, че България без цензура, въпреки че като явяваща се за първи път на избори, нищо, че е в коалиция с други партии, които са се явявали многократно на избори, не мисля, че биха могли да повторят този резултат по този начин, ако не използват същата схема. Тоест очаквате ли на евентуално пресрочни или следващите избори тази схема се повтори? Не мога да преценя дали ще има такъв ресурс да повторят схемата. Ама ви мислите, че те ресурс ли харчат? Не са ми споделили какъв ресурс харчат. Затова казвам, че най-вероятно, аз за себе си, правейки анализ на нещата, смятам, че ако Бареков, който, съдейки по резултатите на политическата сила, която той представлява, отиде в Брюксел, лицето на партията изчезва и всъщност ние не можем да препознаем никой друг, който да стане водач и лидер на тази партия, в случай, че се наложи скоро да участват в нови избори. Тук те нали са коалиция всъщност от партии? Но ние сме на пресконференция на ГЕРБ и когато България без цензура даде пресконференция, моля да зададете въпросите към тях. И още един въпрос. Смятате ли, че работата по европейски проекти, програми, напоследък през тези години в Казанлък, пряко е повлияла на резултата на ГЕРБ в Казанлък? Вашия коментар. Колкото и с манипулация да се опитват да омаловажат този факт някои, наистина, ако не са средствата от Европейския съюз да влязат в тази община реално, а те влизат до стотинка, тя ще да бъде забравена като в последните години. Защо го казвам това? Защото самия премиер Орешарски го призна пред цяла България, че не ни е дал пари, защото имаме много европейски пари усвоени. Второ, защото община Казанлък, не го повтарям, но го преживявам всеки ден, защото е лесно да управляваш една община, на която сметките са и на нула и започваш от нула или в плюс, както община Стара Загора и кмета на Стара Загора имаше 2 милиона плюс, когато прие общината. Друго е една община да има 6 милиона задължения в един период, в който нищо не се е случило инфраструктурно, а хората вече са се уморили да чакат.
Има моменти, в които наистина виждам в очите на хората, виждах поне в началото на мандата, едно огорчение, че все на Казанлък не му се случва нищо, че вече не искат да чакат, нито искат да знаят какво е положението на тази община, кой е докарал до тук. Те искаха да се случват в Казанлък неща, които могат да пипнат. Точно с европейските пари и с проектите се вижда, че Казанлък е приоритет. Той е приоритет не само за това ръководство, той е приоритет и за европейските пари. Защото не си мислете, че 89 милиона идват така, защото Казанлък е голям град. В този програмен период ние бяхме изпуснали през 2011 година, бяхме изпуснали всички мерки. 2012 ни остана да кандидатстваме и 2013, последните 2 години от програмния период, в който вече почти нямаше отворени мерки. Последните възможности. И с тия последни възможности 80 милиона лева. Ами представете ли си, ако беше използван целият ресурс за община Казанлък? И после ние се състезаваме с община Стара Загора, с община Габрово, с Пловдив, с големите общини. Казанлък е нареден между 36 града, региони в растеж. Не е случайно. Този потенциал просто се използва адекватно и борбата ни наистина беше много сериозна, за да спечелим тези пари. От тук нататък аз съм спокойна в едно и трябва да уверя и вас като граждани на Казанлък и всички хора, които живеят в тази община. От тук нататък, независимо, че Казанлък като община и като местни приходи ще си носи задълженията, макар и вече по-малко като разлика от 2012 година. Той има една отворена врата към европейските пари, подготвена с европейски пари. Защото всичките проекти от 2015 до 2020 година, които трябва да дойдат в Казанлък като пари, определени вече около 14 милиона евро, те са подготвени, проектирани с проекта ни за техническа помощ. С $500 000 лева в момента архитектите, най-добрите проектантски организации ще създадат проектите, които вие обсъждахте, хората обсъждаха и които казаха кои са приоритетите на този град за развитие до 2020 година. Сега вече няма значение, че ние може да сме по-бедна община с по-малко пари, защото тези проекти са платени, те са скъпи проекти, но са платени от Европа. И когато 2015 вратата е отворена, тогава ние просто ще подаваме формуляри с готови проекти. Тогава всеки на мое място би се справил задължително. Госпожо Стоянова, господин Борисов днес апелираше за чест, достоинство, почтенност, както към медиите, така към социолозите, така и към партньорите. Смятате ли, че от нашия общински съвет ще има такава промяна към чест, достоинство и нещата, примерно, от утре нататък ще тръгнат по друга посока? Аз смятам, че този общински съвет и ръководството на общината за 2 години и половина показаха едно перфектно партньорство. Единомислие, работа в една посока. В нашия общински съвет, независимо, че има различно представени политически групи, има единомислие по 80% от въпросите, които решаваме. На мен като кмет никога не ми се е налагало да използвам някакви други методи, освен убеждението и своите си доклади и мотиви, които вкарвам, за да гласуват другите политически партии консенсусно по въпросите, които касаят Казанлък. И смятам, че това е посоката и смятам, че това го дължим наистина на разумните хора, които влязаха в този общински съвет. Честни, достойни, принципни, при това професионалисти в различните области, които могат адекватни съвети да дадат и на мен като кмет, и в групите за работа в Общинския съвет, и които могат да се понасят, които могат да разговарят. Защото когато понасяш един човек, не е нужно да го обичаш и да го харесваш, но когато го понасяш и можеш да седнеш с него, можеш да го чуеш,
тогава и ти самия можеш да се обогатиш с много неща и да стигнеш до обща позиция. Но първо трябва наистина да имаш поносимост към хората. Може само едно уточнение. Тоест, вие ми казахте преди малко, че на практика, така май се случи в големите градове в страната, че на практика вота за Европейски парламент по места се е оказал вод за местна власт. Тоест, гражданите припознаха вота за Европейски парламент през доверието, което имат към местните власти и съдейки по националните резултати. Всъщност, там където аз не това виждам, там са рязани пари по проекти. Всъщност там масово ГЕРБ печели, независимо от предишните резултати на изборите. И обратно, тенденцията е обратна. Така ли да защитаме тук? Всъщност това беше участие вод за вас. Тоест, отидоха да гласуват през местния вод. Според мен не е съвсем така, но това има значение. Според мен, ние сме членове на Европейския съюз наистина от 2007 година, но като нация и като менталитет винаги сме се измервали със себе си. И затова смятам, че сте права. Този вод за Европейски парламент мина през местния вод. И аз мисля, че това е правилно. Всеки вод е местен вод. Той има значение за развитието на нашата общност. Независимо, че това е вод за Европейски парламент. Той има значение за развитието на община Казанлък. Голямо значение. Така че нормално. Може ли само да ни кажете, ако не на колегите въпроси, да кажете само пак резултатите за общината, защото реформаторския блок там чух. Много ли? 5,37. Имаме. 5,37. Не за Казанлък беше това. За Казанлък 5,37. За общината реформаторския блок има 4,23%. Вие за това не сте 23. А само пак да повторим, ГЕРБ 35,5. БСП 19,80. 18,87 в общината. За общината 18,87. Да. Кое е това? БСП? БСП. ББЦ-то 12,69. ДПС 13,8. А реформаторите бяха? 13,8. За общината говорим. За общината. Реформатори 4,23. 4,23. Да. Ако искате да знаете, БАСТА са се представили с 0,15, АБВ с 3,34, Атака с 2,44. Синьо единство 0,23. Тоест няма син. И за Казанлък само аз беше Все реформаторите са повече на Казанлък? За Казанлък ГЕРБ 39,82. Ако искате това нещо, веднага след да. ние ще го публикуваме. Супер. Цяло. Да не направим това. Ние ще публикуваме фрапантни други секции, които ви правят друго впечатление. Примерно тук имаше едни по-червени квартали и там запазното е внимално. Града. Това е. Синьото е Всичко. Всички градски секции. Всички градски Нямаме нито една. Това оранжевото всъщност са градските секции в циганския парламент. Аз също си мисля, че този вод, който получихме вчера, е всъщност оценка за дейността, оценка за дейността на кмета, неговите заместници и общинския съвет. Защото аз и преди казах, хората припознаха в нас. Тези, които когато дадат дума и дадат обещания, правят всичко възможно да го изпълнят. Най-вероятно, преситили се от неизпълнените обещания на управляващите в продължение на една година, хората разбраха, че шанса и тези, на които могат да се доверят, са ГЕРБ, просто защото ние не ги излагахме. И не мисля, че ще ги излъжем. Дори когато не им харесваше това, което. Не е ли прекалено скромно вашето изказване в момента като народен представител за вашата роля? Ами, моята роля беше много малка, защото всъщност този резултат, който имаме, е резултат от работата на целия екип, който работеше в щаба.
нямаше аз да се чувствам толкова спокойна и уверена, ако не бяха момичетата, които работят в офиса неуморно и изключително професионално. Нямаше да съм толкова спокойна, ако не бяха хората, които се занимаваха организационно с подготовката на изборите, с състава на секционните избирателни комисии, с обученията на застъпниците. Затова имала съм удоволствието да работя с страхотен екип. Тук в щаба, всички общински съветници, ръководството на политическата партия в Казанлък. Имали сме подкрепата на областния предизборен щаб. Затова за мен тази кампания беше приятна, лека, успешна. Дай Боже да бъде началото на много такива успешни кампании. И смятам, че наистина е така. Каквото посееш, това ще поженеш. Този ред мисля, аз така питам сега, предстои ново раздаване на едни пари през юни. На кого? В принцип, ново раздаване по общини, не е спокойно. Не е ясно, нали, съдейки от това, което в момента тече, не е ясно, примерно, дали този кабинет така ще се тръгне. Очаквате ли по някакъв начин тези вотове да се отразят негативно върху финансирането на общините следващото полугодие? Ама нашите общини, общините, в които има кметове на ГЕРБ, са наказвани още в момента, в който това правителство дойде на власт. Няма какво да го крием. Значи, съвсем целенасочено и съзнателно. Значи това, че обявяват, че тяхната политика е ориентирана към малките населени места. Искаме ли? Искаме малките населени места. Не всички от тях са с кметове на ГЕРБ. Всички големи градове са с кметове на ГЕРБ. Това какво означава? Ние подкрепяме тези, които не са от ГЕРБ, за сметка на големите населени места, които са имали неблагоразумието да се изберат кметове от ГЕРБ и не наказват кмета на ГЕРБ, защото наказват всички нас. Това не е персонално наказание за кметицата Стоянова, за кмета Стоянова. Това е наказание за всички хора, които живеят в тази община. Тоест е много резонно да се очаква един такъв ход. Резонно какъвто и да е хода, ние сме упорити. Да. И кандидатстваме, пак ще кандидатстваме през юни. Нека решението да бъде на правителството и колкото то е неразумно, толкова повече работи за предсрочни избори и за победа на ГЕРБ. Колкото по-неразумни продължават решения да вземат, толкова по-зле за тях. Сряда ще бъдете ли на работа? Да. А очаквате ли оставка? Лично, усещане. Лично усещане. Не очаквам. Няма толкова. Съвсем лично не очаквам, но... А ще се изненадате, ако има оставка, така ли? Не, няма да се изненадам, защото няма да има оставка. Станишев каза, това е една дневна. Но както казват всички мъдри хора, колкото по-дълго копаят, не в мините, толкова по-наниско ще паднат. И една пък друга много хубава мисъл, която имахме отпреди. Станишев каза, че ще изкопае земята, за да спечели изборите. Ние не копахме земята, сега веем знамената. Продължаваме с усмивка и наистина вчера за нас беше празник, както ни препоръчаха. Въпреки страшните социологии, които се разпространяват къде ли не, аз бях спокойна, защото смятам, че при нас всички следващи избори, провеждани с този екип, с това ръководство на общината, а смятате ли, че народа ще изтърпи след сряда тогава? Не мога да преценя. Дори народа да не изтърпи, факт е, че правителството 300 дена работи пред непрекъснати свирки и барабанчета, които казваха оставка. Те си работиха и правиха каквото искат. Тъй, че много ми е трудно да кажа какво ще направя. Добре, да не се превръщаме в гадателски екип. Благодаря на всички и до скоро!